След като сме приключили с инсталацията на Drupal 7, нашият сайт изглежда по този начин. Ако сме включили и българският език, можем да го направим по подразбиране и тогава нашият сайт ще изглежда по следният начин. Нека да разгледаме новите неща в Drupal 7, а това е именно вграденото администраторско меню, което улеснява работата на администратора. До 7-ма версия това меню се включваше с допълнителен модул. Нека разгледаме какво предлага това администраторско меню. Разглеждане на съдържанието на сайта. В момента не сме създали никакво съдържание, но тук излиза списък с всички страници и статии, които сме създали, и съответно можем да филтрираме по различни параметри. Това, което наблюдавате в момента, е така наречения администраторски оверлей. Тоест, независимо от страницата на сайта, в която се намираме, когато извикаме някои от администраторските функции, страницата се отваря на допълнителен слой. Това може да се разгледа и в URL-а. Тук сме от началната страница на сайта и съответно сме извикали тази страница от администраторското меню. Оверлея съответно можем да го затворим от тук. Можем да го премахнем изцяло, ако ни е необходим, като деактивираме съответния модул. И тъй като сме в менюто модули, нека разгледаме какво ново има в Drupal 7. Първо, инсталирането на нов модул е доста опростено, не е необходимо да излизаме от сайта. Същото се отнася и за апдейта и за допълнителните модули, които евентуално ще използваме. Друго ново в тази страница за администриране, това е възможността веднага да конфигурираме някой от модулите, т.е. срещу всеки модул е поставена и съответната страница за неговата настройка. Освен това, от тук можем веднага да конфигурираме и правата на потребителите за този конкретен модул. Нещо, което е много важно, това е страницата с потребителите. От тук може да прибавим нов потребител. Съответно, можем да създадем роли за новите потребители и за всяка група потребители да дефинираме съответните роли. Тук можем да създадем ролята на редактора, който ще има право само да редактира страниците, на модератори на форуми и така нататък. Съответно, новото, което е тук, това е колоната на администратора, нещо, което улеснява сайтовете с повече от един администратор. Съответно, могат да се създадат съответните групи и да се вижда ясно кой какви права има. Структурата, тук са блоковете, настройките, менютата, които по-късно ще разглеждаме, таксономията, един термин, който е специфичен за Drupal и който дава възможност за едно йерархично подреждане на ключови думи, които са свързани с търсенето в сайта. Типове съдържание. В момента имаме два по подразбиране. Това са страниците основните и статиите. Можем да създаваме и нови типове съдържания. Темите е също нещо ново за Drupal 7. Напълно отделена тема административна 7, която я наблюдавахме по време на инсталацията и която виждаме тук. И темата по подразбиране на сайта,
Това е Bartik, една тема, която има доста добри възможности за настройка, смяна на цветовата глама. Всичките опции са активирани в момента, но разбира се, при специфични условия някои от тях може да не ни трябват. Логото в момента е по подразбиране, винаги можем да поставим съответното лого, което е необходимо за нашия сайт. Същото се отнася за фавиконата, която излиза тук, и съответно да запазим настройките. Тук, разбира се, имаме и едни общи настройки, които ще засегнат всички теми, които бихме ползвали в нашия сайт. Другото, което би ни интересувало, това са докладите, последните лог записи, най-търсените фрази, грешки, които трябва периодически да проверяваме. Наличните обновления, тъй като когато инсталирахме Drupal 7, казахме, че искаме автоматично да получаваме известия за налични обновления на ядрото и на вградените модули. Интерес също така представлява конфигурацията на сайта, откъдето се настройват повечето специфични за нашия сайт елементи. Започваме с името на сайта. Вече можем да напишем моят сайт. Може да напишем някакво мото или слоган, които ще видим как ще излязат. Те обикновено са в хедър частта на сайта. Имейл адреса. Това е по подразбиране адреса на администраторския акаунт, който зададохме по време на инсталацията. За локал хоста това няма значение, тъй като не изпращаме от името на сайта в момента имейли, но за реалния сайт тук трябва да съществува един съвсем реален адрес, който се обикновено прави пощенската кутия на хостинга, на който се намира нашия сайт, за да се използва адрес с разширение домейна на сайта, за да не се счита като спам от мейл серверите по света. Началната страница може да регулираме колко съобщения излизат. Ако са повече от обявените, те съответно ще бъдат с пейджер, който дава възможност за навигация за предишна, следваща, последна или първа страница. Начална страница по подразбиране в момента може да оставим така. Ако искаме някаква специфична страница да създадем, от която да започва нашия сайт, ще трябва да го отразим тук. Това са двете страници по подразбиране, доста подказани и неоткрита страницата, които можем за сега да оставим така, както са вградени в Drupal 7. А можем да създадем и собствени такива страници, след което запазваме настройките и нашия сайт все пак в момента се е променил. Новото, което виждаме, това е така нареченото табло, което табло можем съответно да го направиме по наш вкус. Това са по подразбиране блоковете, които можем да прибавим и съответно може да ни интересува да сложим тук последни коментари, тук последно съдържание, кой е онлайн и съответно новите потребители. Така че можем да наблюдаваме какво става с нашия сайт още с влизането. Ето, един потребител имаме, един нов потребител, не сме създали още нищо съществено. Другия съществен момент, това е лентата за бърз достъп до административни страници, която можем също да променим по
наш вкус. В момента, например, можем да махнем тази страница. Можем да прибавим и то последният начин отново тази страница. Ето е съдържание. Прибавим го. Можем да прибавим, особено полезно е, най-одобрените коментари по този начин. И това улеснява нашата работа по администрацията на сайта.